Да, тук съм. Свършихме явно. Също така, може да снимам един отделен клип, да ви покажем как изглеждаме двамата. С камера, после ще го качим. Тоест с камера, първо ще им някъде в морската, да се разходим, ама то си каквото е времето, не знам. Ще им някъде ще... Да. Ама то още нямаме фенове, така че ако съберем 1000 абоната, да, ще направим giveaway, ще направим много неща. Резерва. Да. Да снимаш. Да, също така. Кажи, Ванко. Да. Ладно, готово порядка. Също така, да, фен срещата в фана сигурно морската, но той има много време до тогава. Нали ви казах, ще ви покажем как изглеждаме преди да почне филмът. Ще ви покажем, нали, пряко с камера ще снимаме оттам. Пряко с камера. Да, филмът е интересен също. Ама не знам дали ще се вижда, така че ако не го качим, значи не се е виждало. Ще направим един отделен клип, в който... Добре, каза, как ще стане? Кое? Ja. Ага. Не станало ничего. Лагам, брат, не искам нова арена. Не искам. Той продължава сигурно 10 минути, да. Може да екрана на първия епизод. Пишете в коментар дали ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте плюс. Ако не ми. Да. Казвате на ваши приятели. Защо ако имате, да, приятели. И да, това е всичко от нас. Бъба. Чао. Бъба. Бъба.